казвам Иво Дуловски. Живея в Австрия предимно. И съм един от основателите на Дъпава България. И работя за фирмата ProPeople, която е интернационална група агенция. Моята част е Дъпава от гледната точка на бизнес. И директно ще започна от какво има нужда един бизнес. И според мен нуждите на един бизнес са постоянно развитие и иновация на собствения бизнес. Един бизнес, особено стартираш, има нужда да спестява пари и също така да бъде продуктивен. И затова Drupal се предлага като едно много добро приложение. Първото, че е отворен код, имам възможност без да плащам лиценз да го използвам. На глобален мащаб над 1 милион хора са регистрирани в drupal.org от над 230 държави, говорещи 181 различни езика. Drupal предлага над 26 000 модули, както и няколко хиляди теми, които са дизайн. И общо има над 32 000 девелопери, които до сега са контрибютнали към системата. То с patch, с модул, или по някакъв начин са написали код за системата. Също така има над 400 дистрибуции, които са готови пакети и служат за определени цели. Като например за e-commerce, за онлайн магазин или за community, пакет за страница за общност и много други. В течение на презентациите ще чуем и за различни други дистрибуции. Общо взето, Drupal е система, която има ядро. Той е последната версия 7, изградена от над 1000 девелопера, които са работили върху ядрото. На второто ниво е конфигурацията на различните модули. И след това имаме теми и всякакви апликации, support, документация и дистрибуция, както казвате. Това общо е един overview. Ако някой не загубят българските думи, затова ще използвам английски. Ако има въпроси, просто ги задавайте, за да не остане нищо неотговорено. Идеята, че с Drupal имам възможност да изграждам страница, интернет, лендинг пейджес, мобилни страници, комьюнити платформи, визитка, мога да свържа страницата с всякакви други приложения, Facebook, Google, Twitter, YouTube и така нататък. Едни от най-големите фирми, като например Pfizer, фирмата на пето място на световен мащаб, например, изцяло залага на Drupal. Това са хиляди страници, които прехвърлят върху Drupal. Както и един от нашите клиенти, например, града Копенхаген, който имаше много различни системи и взе решението всички да ги мигрира към Drupal. Това са също над 1000 страници от различни институции, официалната страница, интранет страницата, изцяло всичко на Drupal.
кой използва Drupal? Над 1 милион страници интернет използва Drupal. Общо взето 130 държави, правителства, държави, използват Drupal за тяхните институции и цели. 11 от 18 водещите американски марки също използват Drupal. Както и 86 от водещите 100 университета използват Drupal. Включително Harvard, Stanford, MIT и много други. Също така Белия дом, Sony, Amnesty и много други фирми. Но също така и единици хора, които използват Drupal за тяхните цели, като блог или подобни лични страници. И в Drupal често, т.е. в общността на Drupal често се казваме Drupal is free as in free beer. Drupal е безплатно като безплатно бира. И малко префразирахме това изказване, защото бирата като изпиеш и повече грижа нямаш. А по Drupal като се го инсталираш, трябва да го гледаш, както котенцето, когато се вземеш едно коте, трябва да го гледаш. Важното е, че Drupal имам свободата да изследвам, да модифицирам и препродавам системите, които изграждам с Drupal. Сравнително с много системи, Drupal е доста сигурна платформа. Все пак Белия дом използва Drupal и много други институции, които гледат върху сигурността, OSCE, International Atomic Energy Agency и много други, които мога да спомена. И също така Drupal помага за e-commerce, защото има платформа, която е много гъвкава и позволява различни индивидуални решения за e-commerce. Като бизнес, първа линия ми трябва помощ, когато започна с една нова платформа, ми трябва помощ. И за Drupal има много помощ, предимно започваме онлайн на самата платформа Drupal.org, в issue queues, документация. И също така има едно растящо комьюнити интернационално, но също така и в България. Това е една от нашите цели, да разпространим платформата и да позволим на хората да имат достъп до тази технология. Drupal позволява решения, които са многоезични. Също така има интеграции с всякакви други системи. По дефолт е оптимизирано за търсачки, така че често когато един сайт смени от друга платформа към Drupal, се забелязва, че много по-добре се намира в Google и в други търсачки. Позволява решения, които са едновременно за мобилни устройства и за десктоп компютъри, таблети и така нататък. И една от важните точки е, че мога да започна малки решения и да проекта да расте с моя бизнес. Както споменах, има на интернационална база много хора, които използват Drupal. И това е един от ивентовите. Два пъти в година има официални ивентови, където се събират хората да обсъждат решения за Drupal. И тази година ще бъде в Амстердам официалната конференция. И
общо взето в на конференциите днес се събират около няколко хиляди човека. И това е една от главните точки на Drupal, че позволява хората целият свят да обменят информация и да вкажат иновативни решения, и то възможно най-скоро. В сравнение с много системи, които са proprietary, т.е. изградени от една фирма, която решава посоката на системата, често нямат възможност толкова бързо нови трендове, нови решения да ги вградат в тяхната платформа. И това е предимството, че общността доставя модулите. Тези над 30 000 девелопери, те работят заедно, за да могат заедно да постигнат тяхните цели. И пак споменавам, че за Drupal мога да започна от много малко ниво, с много малко решение и с времето да расте и да расте с моите нужди. Също така, общо взето събрание точките, помагаме да спестявам разходи, защото не плащам license fees, свалям се системата и започвам да работя с нея. Имам силно community, което позволява иновации и постоянно развитие. С като малко фирма мога да раста и имам едно сравнително сигурно решение. Това е първата част, което е едно общо overview и моята гледна точка на Drupal.